Здравейте, аз съм Вики, за тези, които не ме познават, и съм студент по медицина на четвърти курс. Този влог ще е стади влог, като ще ви покажа как чета няколко дена с мен. Различното е, че съм на друга обстановка. Намирам се на село, като в горещите дни обичам да чета навън, защото в апартамента с климатици не е толкова приятно. Тук съм си създала атмосфера, приятна, която по-късно ще видите. Също така ще отговоря на някои ваши въпроси. Един от тях е как да съчетаете любовта с медицината. Също така ще ви покажа как уча в момента за този изпит, който ми предстои, и други интересни неща. Ще се радвам да останете с мен до край и да се абонирате за канала ми, защото така наистина много ме подкрепяте. Приятно гледане! Ела, ела, Ири, ела, ела. Ето я, здравей, запознай се с всички. Кажи, аз съм Ера. Да. И правя компания на нея. Чих да чета навън, а не вътре, защото навън ми е по-приятно. Няма кой да ме разсейва, само птичките пеят. Сложих си един шезлонг, като всъщност аз съм наистина много бяла и реших да хвана малко тен. Но всъщност през повечето време не съм на слънцето, а съм под чадъра, защото наистина няма да е приятно точно сега да изгоря, въпреки че се мажа. Също така ми предстои другата седмица, заминаваме на море, така че искам да придобия лек тен. Затова реших да чета тук, като съм си взела една купичка с плодове и капучино си направих. А, и да не забравяме вода. Тук има към литър вода. Гледам като чета, наистина доста вода да приемам. Ще ми извините, Ера прави някакви неща. Ерушо, какво правиш? Всъщност сега ми предстои изпит по вътрешни болести, като всъщност в четвърти курс изпита ни се съсредоточава в лечението. Цяла година обучението ни беше прекъсвано, то почваме, то ни спират, или почваме на определено разпределение, което не беше много добро, и всъщност през годината сме научили доста малко. Наистина се надявам до година, вече септември месец, пети курс, да си ходим редовно на всички упражнения и преподавателите да са подговорни, защото наистина много материал изтървахме, което всъщност то си е за нас и ние трябва да си го възвърнем, но медицина онлайн не се учи. Затова наистина силно се надявам септември всичко да приключи, да започнем начало пети курс и всичко да е наред до последно, защото се получава така, че в момента ние имаме изпити с практика, а реално ние практика почти сме нямали, при което изпитите ми тази година се оказват много трудни за нас. Подготовката също ни е много трудна, защото когато имаш упражнение, ти четеш за това упражнение, минаваш един път материала, след това го коментирате, то че се забива отново в главата, и ти като се прибереш го прочиташ още един път и реално го запомняш. А когато нямаме упражнения, нито онлайн, нито присъствено, защото и така се е случвало, или само онлайн, който пак почти нищо не се научава, как да се запомни тази информация, ти не можеш да отсееш най-важните неща, няма кой да ти обясни определени неща също така, и наистина ситуацията става много-много трудна. Затова и сега специално за този изпит съм доста така притеснена, макар и да не го показвам, защото доцента си къса. Се надявам да ми се паднат хубави теми, защото имах преди това други изпити и всъщност нямах почти, в момента имам седмица и половина да се подготвя за този изпит. Всеки ден чета, в зависимост от деня, разбира се, ден чета към 6 до 8 часа, други по 12-13 часа. Наистина зависи от деня, дали ще съм на работа, дали трябва да се виждам с родителите си, дали имам други ангажименти, обикаляне, плащане, купуване на разни работи.
Наистина, всеки ден си е индивидуално. Даже и да имате изпити за поправка, не се притеснявайте, ще ги вземете. Нали, важното е да не се трупат много изпити. Почти всички са ги късали, така че да не ви притесняват тези, които все още не знаят какво е, нали, че може да ви скъсат или какво ще правите след това. Просто се явявате на следващата дата и го взимате и всичко отминава. Важното е да си четете, като в момента наистина на мен ми е по-трудно с лечението и за това, че има доста болести. Защото през годината почти не сме коментирали лечението. Ако сме карали упражнения, говорим за клиничната картина и за практиката повече говорим, отколкото за лечение. А в момента изискват от нас главно лечение. Наистина тази част ми е най-трудна, защото аз лично помня трудно имена. Както и да е, да преминаваме на тап. Капучиното ми е готово. Сега отивам да си опана на шезлонга, да взема учебника. Ще си направя една купичка с плодове и отиваме. Днес ми пристигна ето този зъбен душ на Oral-B AquaCare 4, три различни степени за чувствителност, като зъбният душ чисти междузъбното пространство така както четката за зъби не може. Подходящо е много за хора с брекети и също така за хора, които имат проблеми с венците и чувствителни зъби. Тук четох инструкциите кое как се наглася. А ето е и самата четка. Как представлява? То не е четка, де, а душ. Ето това, от тук излиза вода. Всичко изпих и изядох. А ето тук има черешки. И мисля, след малко да си понабера. Излизнахме на разходка с Ера в гората. Като след това трябва да тръгвам отново към Стара Загора. Имам да дочета още малко. Но то ще е по-късно. Да си поговорим за любовта и медицината. Как да съчетавате любовта с медицината? Ако човека до вас не е в тази сфера, той няма как да ви разбере. Затова трябва вие да съчетавате така времето си, че да отделяте време и на него, и на ученето. Но ако приятелят или приятелката ви е от сферата на медицината, там е по-различно. Вече може... Стряскам се. Може да си помагате при ученето, да учите едновременно, след това да си почивате едновременно, докато ако не е в тази сфера, човекът до вас, ако учи примерно както при мен е счетоводство, то той почти нищо не учи. Съответно има много свободно време, ако не работи както бях в първи курс, гледах да чета, след това да му обърна внимание, пак чета и доста по-често си почивах. Но след това той наистина нямаше тогава какво да прави. Затова реших да му купя PlayStation. Събирах парички, това беше първи курс още. И му купих PlayStation да може да играе. Тогава той пътуваше и до Пловдив за ученето. Но след като му взех PlayStation, така той имаше какво да прави през времето, което аз уча. След това почна работа. Когато на работа аз чета, а вече в
напредване на годините Крис е на работа от сутрин до 6 часа вечерта. Аз гледам до 6 часа да съм приключила с ученето. Много рядко, както днес, бях по-заета и не можах да науча достатъчно. Затова ще почита още поне един час. Но докато чета, всъщност си говоря и с него, защото той и той иска внимание, той иска да си поговорим. И утре пак ще си проговарям тези теми. Де. Няма да се научи на 100%, но поне един път ще са минали през ума ми. Така, как съчетавам в общ план любовта с медицината, така с компромис и от едната и от другата страна. Много връзки всъщност се провалят, защото ако човекът до вас не е от сферата медицината, той не може да разбере това, че вие имате да учите, че трябва да сте отдадени на това нещо и всъщност връзките приключват. Затова казвам, че трябва да има компромис и от двете страни. Аз се радвам, че при нас всичко е добре и сме се разбрали всъщност да поставяме на първо място семейството, което ще създаваме, а след това работата и професията. Това е в общи линии. Ера, ела тука! Браво на момичето! Къде ходиш? Искаш Диня ли? Да? О, Боже! Диня? Како, дай ми Диня? Дай ми Диня. Е? Айди на място. Отивай на мястото. На мястото бързо. На здраве. Браво на момичето. Браво? Браво. Дома... И си набрахме домашно копърче. Съседите. Тук има домачи, ягоди и много други неща. Сега ще направя барбекю, по-точно наскаричка. Нарязала съм тиквички, морковчета и тези чушки, като съм направила тук една марината от копър. Трябва да има чесън, но после ще добавя като отида в Стара Загора. Сол, зехтин и малко черен пипер. Като станат готови, ги слагам тук и се мариноват, страхотно става. Трябва да изпека кюфтенца и мисля, че ципура съм взела. Пърси. Това е моят учебен кът. А ето и пастървичката, която съм взела от Lidl, две пастърви, обичам на Lidl рибите, по принцип обичам в Метро.
но и в Лидъл са хубави. Ето така изглежда маринатата. После омекват, после като добавите чесън, става великолепно. После аз като добавяте, вие добавете от началото, аз просто тук насилно нямам. Сложих и рибката. Исках да ви обясня как по-точно уча в момента. Ето, например, темата ми е за гастроезофагиалният рефлукс. Първо си го прочитам до тук. Като си подчертавам наистина най-важните неща, симптомите, изследванията. След като я мина един път, след това се мъча да кажа това, което съм запомнила. Като говоря на глас. И така виждам всъщност кое съм запомнила, кое не съм. След това пак го повтарям на глас. И така всъщност приключвам. Горе-долу 2 или 3 пъти повтарям темата, преминавам към следващата, като на следващия ден се връщам, поглеждам пак отново да ми остане трайно в паметта. Преговарям и се пробвам да кажа пак темата отново. Ако всичко е наред, значи съм я запомнила. Но частта с лечението ми е малко по-трудна. Затова на ето такива листчета си пиша трите вида. Първи избор, втори избор и накрая, нали, каквото има още. И на отзаде това се води като флаш карта. Може да си го правите електронно с приложения, може и с листчета. Лично на мен в момента ми е по-лесно с такива листчета. Затова си ги пиша. Просто когато съм ги извадила, един път съм написала и дозите, и лекарствата, просто по-лесно ми остават в съзнанието. Докато когато ги гледам в текста, ги забравям кое какво е специално за медикаментите, затова си ги вадя на листче. Иначе знам кое как се използва, кога се използва, комбинациите. Просто наистина пишете само на листчето медикамента, дозата. Оттам нататък сещайте да разказвате каквото има да се казва. Ето, например, по-нататък за язвения колит, медикаментите, кои са, тук са малко повече, изискванията. Ето, и тук разбрахте ме, просто и после, когато трябва да се преговорите преди изпита, е много по-лесно да ви е написано, отколкото пак да четете всичко. Дано това да ви е от полза. Докато се чета, погледнете какво ми направи конспекта тя. Изведнъж просто се качи. Аз не й давам. Ето я момата. Така ли направи ти? И цялата мъдра на всичкото отгоре. Защо? Защото цял ден бягаш, гониш гущерите и сега вече искаш внимание, разходка, скри със слънцето, вече не ти е толкова горещо. И ти иди да ми досаждаш. Така ли? О, Боже, Боже. Ей, сега излизаме. Излизаме. Не, не им става. Да, там ме удра. Точно там ме удра. Благодаря. О, Боже. Горска ягодка. Браво, Найра! Не можах да го заснима. Браво! Кой донеси костенурката? Да, да! О, Боже! Стига я стряска, стига! Да! Боже, Боже! Аз викам, Мера! Не, Ери! Айде, мами! Не, няма да се взимаме костенурката, Ера! Ерушке! Няма, тя вече е хипнотизирана от костенурката.
Ето това, трябва да сте го видели в предният влог, една от закуските, които в момента ще си хапна, докато уча. Вчера бях пуснала анкета в Instagram на тема медицина и Study Vlogs и всъщност не очаквах такъв голям интерес, не знаех, че толкова кандидат студенти и колеги ме следват, за което наистина останах много така развълнувана и благодарна за което. Имах и няколко отделни въпроса, като как съм се справила в първи курс с предметите и дали са ми били интересни. Ами като цяло на мен всичко ми беше интересно, защото толкова много исках това да уча и даже физиката и химията и всичко ми беше наистина интересно. За анатомията да не споменавам, че бях влюбена в нея. И всеки семестър, когато се появява нов предмет, всъщност... Не, тук. Да, всеки предмет наистина ми харесваше. Всеки семестър, когато се появяваше нов също. В началото ми беше трудно. Спомням си, че отидохме на първото упражнение по анатомия. Все още нямахме упражнение по латински език. И отидохме и всъщност на първото упражнение по анатомия ни написаха сумати и думи на латински, срединните срезове, кое как се нарича от част на тялото на латински, и всъщност започнахме да учим кости. При което аз тотално нищо не знаех, бях си купила атлас и бях си купила първи и втори том. И след като се прибрах, аз не до тогава не бях учила латински, не знам за какво става въпрос. Отварям учебника да видя всъщност за това едно упражнение, колко имам да чета. И имаше нещо подобно на 50 страници от учебника, при което бях паникьосна как още от първия ден аз съм изостанала с четенето. Но се свиква, после се наваксва, знаеш, научаваш се кое да учиш, кое не. По време на упражненията ти казват, например, по анатомия, кое точно трябва да знаеш, кои са по-големите подробности, кои са основните работи. Аз лично имах добра визуална памет и щом видя на атласа бръздите, ямките или каквото и да е там, ги запомнях и наименованията помнех. Наистина анатомията си е доста интересна, но и трудна. Като цяло се забравя. Аз до ден днешен си преговарям, когато имам да чета. Примерно, сега, ако имам да чета сърдечно съдова, преговарям. Ако имам нещо за стомах, също преговарям анатомия. Просто те наистина се забравят нещата. Колкото и да си мислиш, че го знаеш с времето, когато всъщност не си го използвал и не ти е притрябвало, го забравяш. Така се справях. Началото трудно, докато свикнеш да учиш. Забравих да спомена, че всъщност вчера една момиче в анкетата написа, че заради мен е започнало да се подготвя за КСК и наистина това беше един от най-така емоционалните отзиви, които получих, защото наистина трябва да съм мотивирала някой да започне да учи това нещо. Ако имате въпроси, задавайте ги, защото така ще ми е по-лесно и аз какво да ви разказвам. Защото те са много неща през годините, през много неща съм и минала, различни предмети, различни ситуации, различни изпити. Така че каквото ви интересува, питайте дали в Instagram ще ми пишете, няма проблем, аз отговарям на всички, така че задавайте си въпросите, без проблем. А сега ще пробвам това вкусно нещо. Ау! Бон апети! Интересно е, че аз не мога да уча докато ям. Ако трябва да ям дори и една череша да ям, трябва да спра, да изям и след това пак да продължа да уча. Не мога. Има хора, които ядат и учат, нали, хапват си така примерно плод с и учат. Аз не го мога това. Трябва да спра един вид да си почина, да хапна и пак да продължа. Така че сега хапвам и сядам пак да уча. Така, да ви покажа
Ера иска да излиза и просто се качи, както видяхте в първата стори. Виж какво ми направи учебника. Погледни. Направи му в косми. Първо конспекта ми развали. Сега погледни. Супер. Дано да ми даваш знак, кои теми ще ми се паднат. И така, това беше от мен този study vlog. Надявам се да ви е било интересно. Се радвам да чуя вашите въпроси, ако има такива. За другата седмица все още не съм планувала какви видеа ще качвам. Заминаваме на море в четвъртък, така че със сигурност ще има влог от морето. Надявам се да ви е харесал влогът и ще се видим в следващото видео. Чао!